Протокол. Държан от Врачанския градски общински съвет в редовната му сесия, първо заседание, по първа покана на 9 декември 1940 година. Присъствуват председателят кмета архитект Никола Николов, помощник кмета и други. Точка 6. Председателят кмета докладва писмото на Женското културно-просветно благотворително дружество в град Враца под номер 72 от 4 декември 1940 година, в което съобщава, че Министерство на вътрешните работи и народното здраве, отделение за обществена грижа, е предвидило сумата от 250 000 лева за постройка на дневен детски дом в град Враца. Затова моли да се отпусне от общината една парцела за целта. След изслушване на доклада, съвета реши: дава даром на Женското културно-просветно благотворително дружество Обнова в град Враца парцела 1 и 6 в квартал 132 по плана на град Враца. Първата от 418 квадратни метра, втората от 400 квадратни метра за построяване на дневен детски дом. Както ще видим, годините на Втората световна война не спират започналото с план дело, а напротив, засилват амбицията на местните общественици да се построи дневен детски дом. Протокол. Държан в заседанието на Временната общинска управа на 11 октомври 1946 година в град Враца общинското управление председателствуват кмета Тодор Бучински, помощник кметове Георги Константинов и Младен Скачоков, общински съветници Петко Доневски, Асен Александров, Георги Ангелов, Димитър Младенов и Илия Пищиков. Второ. Председателя кмета докладва въпроса с отчуждаването на парцел 2 в квартал 132, която парцела да се предаде в същия квартал за нуждите на дневния детски дом, по който начин да се даде възможност за развиване на постройката на детския дом. Предлага да се отчужди парцелата заедно с сградата, като се замени с друга такава и постройката се заплати от общината. След изслушване, доклада и изказаните мнения, съвета реши да се отчужди парцела 2 в квартал 132 за разширение на дневния детски дом. Само седмица след това, на заседанието от 18 октомври 1946 година, въпросът за детския дом отново се обсъжда. Председателят кмета докладва въпроса с изготовляване на плана за дневния детски дом. Комитета за постройката на детския дом е решил представения план от архитекта Цоловски от София да не се приема и същия да се откупи като проектоскица. Новият план да се изработи от тукашен архитект Мутавчиев за около 5 милиона лева. Сделката с архитект Цоловски да се ликвидира. В решенията на същото заседание четем: 6. Председателят кмета докладва, че се налага заминаването му в София за уреждане въпроса по подготовката, градоустройствения план и изготвяне плана за дневния детски дом. След изслушване на доклада и изказаните мнения, съвета реши: командирова кмета Тодор Бучински в град София за уреждане на подготовката за дневния детски дом. Протокол номер 10 на Временната общинска управа на Врачанската градска народна община в заседанието и на 10 юни 1947 година четем: направата на дневния детски дом в квартал 133 по плана на град Враца да се извърши по стопански начин. Стойността възлиза на около 4 милиона лева. В крайна сметка, първата специално построена сграда да бъде дневен детски дом. Сегашната детска градина Българче е проектирана от архитект Петър Дограмаджиев и отваря врати за своите първи възпитаници през 1949 година. Враца вече има детска градина с модерна европейска архитектура. Добър вечер, уважаеми госпожи и господа. Добре дошли на тържествения концерт
за юбилейната 75 годишнина на детска градина Българче. Тази вечер наши гости са заместник-кмета на община Враца госпожа Петя Долапчиева, областният управител на област Враца госпожа Надя Донкинска, началникът на регионалното управление на образованието госпожа Лорета Колева, директори на училища и детски градини, както и обслужващи звена, представители на партньорски организации, разбира се, бивши служители и възпитаници. И за мен е истинско удоволствие да ви представя нашия специален гост. Госпожа Маргарита Мишонова, една от първите 4 учителки при откриването на детската градина. Позволете ми да дам думата за приветствие на заместник-кмета на община Враца госпожа Петя Долапчиева. Директор на детска градина Българче, уважаема госпожо областен управител, уважаема госпожо началник на регионално управление на образованието, уважаеми директори на детски учебни заведения, уважаеми домакини, родители, гости, скъпи деца. Специален повод ни събира днес тук, в залата на читалище Развитие Враца. Днес тук ни събира 75-годишния рожден ден на детска градина в Българче. Най-старата детска градина в град Враца, която е дала уроците на първите 7 на стотици деца. Подгрижители стотици учители, стотици семейства са били щастливи да прекрачват прага всеки ден. Днес е специален ден. Ден, в който тържествува предучилищното образование в община Враца, защото когато една детска градина има празник, празнуват всички. Пожелавам здраве, успехи, достойно да носите своето име и да продължите да пишете новата си история, да посрещате много юбилеи и да имате много удовлетворяващи мигове от работа с децата. За мен е удоволствие да връча и поздравителния адрес на кмета на община Враца с пожелания за здраве и много нови творчески успехи. Кое е най-важното, когато се поздравяваме? Да бъдем здрави, да бъдем щастливи. За какво мечтаем, за да бъде животът ни по-хубав? Да запазим детското в себе си. Затворете очи, притете дъх, отворете сърцето си, подканете детето във вас да се забавлява. Да се обърнем с поглед към детството на предците ни, като част от бита и културата на врачанското население от края на 19 и началото на 20 век. Куклите, които ще видим, са изработени от деца, родители и учители, а прототипите им са експонати в етнографско-възрожденския комплекс Свети Софроний Врачански. Атрактивните експонати от музея ще заживеят нов живот в ръцете на съвременните малки кукловоди. Децата от Арт Студио Българче. Представям ви Арт Студио Българче и домашен куклен театър. Става игра нови лица. Нека обърнем погледа си през годините на забрава към детски игрален свят на нашите баби и дядовци. Чрез играта и куклата за развлечение и забава. Стара игра
Нови лица. Петни, петни, слънце! Седнала баба на буца да си шие турбица. Що ти е, бабо, тая турбица? Да си ловим рибица. Що ти е тая рибица? Да си варим чорбица. Що ти е тая чорбица? Да си раним душица. Петни, петни, слънце!
дедо, накъде си тръгнал? Ще ида на пазара. Що ти е този пазар? Да си купа прасенце. Що ти е това прасенце? Да ми дава мъщица. Що ти е тая мъщица? Да си смазам колцата. Що си тия колца? Да си карам дръвцата. Що си тия дръвца? Да си греем бабата. Що ти е тая баба? Да ми вари кашица. Петни, петни, слънце. Залюлеле Виторо, Виторо е превито, на душата да е сито. Вито се коло и свила сред цел на Мегдана. Всичко живо се събрало, на хорото се хванало. Поприбрели си ръцете на момите с вергели, песни, викове, игра, тропа, вика, тиха-ха, се чудна веселба!
Символът на сваления кълпак е почет, уважение. На това ни учат нашите родители, учат ни семейството, учат ни и в училище. Този кълпак е цяла една детска вселена. Първите ни учители, тези, които отдават душата и сърцето си да възпитават бъдещите лекари, адвокати, спортисти, архитекти. Първа директорка на целодневна детска градина номер 3 във Враца, Йорданка Рачинска. И първите учителки, Маргарита Готоранова-Мишонова, Костадинка Паунова, две млади учителки от Враца, Емилия Мицева и Анастасия Кантарджиева-Маждракова, учителки от град Лом. Първите възпитаници се броят на пръсти, но за кратко време броят им става 40 и са разделени в две групи. Отопляват се на твърдо гориво, но имат играчки, от сутрин до вечер пеят, учат и играят с учителките. А първите учителки бързо стават приятелки. Сближава ги любовта към децата и призванието да са първите, да проправят пътя. И ето, през 1951 година вече участват в педагогическа конференция в град Видин, където споделят постигнатото и търсят новото. В следващите години в историята на целодневна детска градина номер 3 имената си записват: Дацка Ангелова, директор 1965-67 година; Николина Дилчовска, директор 1967-1994; Лети Моркина, Лиляна Каракочева, Мария Нейчева, Янка Стефанова, Невена Панова, Лиляна Маринова, а в последните 30 години Таня Борисова, Цецка Илиева, Ваня Недялкова. Учителите по музика Божанка Димитрова, Цонка Симова, Николина Борисова, Цветана Роджева, Емил Петров, Грета Димитрова и редица други учители. Наши възпитаници и наша гордост са Тихомир Каменов, основател и изпълнителен председател на надзорния съвет на Търговска лига Глобален аптечен център акционерно дружество; професор Тони Веков, доктор на медицинските науки и член на съвета на директорите на специализираните болници по кардиология във Варна, София, Велико Търново и Ямбол; Наташа Шаматова, актьор-кукловод и бивш директор на Врачанския куклен театър; адвокат Красимир Колев; Тихомира и Иван Боневи. Иван Бонев, републикански шампион на 100 метра пътека с препятствия 2023 година. Отличия по пожароприложен спорт, 3-та година курсант по пожарна безопасност и защита на населението към Академия на Министерство на вътрешните работи. Тихомира Бонева 14 години е тренирала художествена гимнастика, участие в международни и държавни първенства, държавни шампионки с обръч и бухалки, ансамбъл жени 2019-2020 година, сребърен медал по естетическа гимнастика Казахстан 2023 година, втора година курсант към Академията на Министерство на вътрешните работи. Елина Алипиева, преподавател по български език и литература в Националната гимназия за древни езици и култура София.
3 години от историята, записани с много силна любов и порив към мир, нормален и красив човешки живот. 1 юни 1950 година. Хубав слънчев ден, дата, на която за първи път прогресивните хора от цял свят празнуват Международния ден на детето. Период, в който страната и градът ни се съвземат от война. На този неслучайно избран ден, гражданството на Враца е събрано на тържество за официалното откриване на първата построена детска градина в града. Целодневна детска градина номер 3. Присъстват много официални лица, представители на всички институции. Градът празнува чакания дневен детски дом за своите най-малки граждани. Сградата е празнично украсена, на фасадата се чете лозунг "За нашето щастие, запазете мира". В двора си свири военна музика. 4 млади учителки са подредили с вкус детските занимални. Наред с саморъчно изработени кукли, мечета и маймунки, са запитаните люлеещи кончета, металическата строителница и играта ТКЗЦ. Ако някой не знае, мога да му кажа какво означава. След една година, през 1951 година, се създава Националния ансамбъл за народни песни и танци Филип Кутев. Една престижна школа за сценично фолклорно изкуство, каквато е и до сега. Още от самото начало той е сформиран като професионален състав. Първите скромни, но талантливи млади певци, танцори и музиканти са постъпили в ансамбъла след сериозен подбор на специално проведения национален конкурс. Важен принцип в работата на ансамбъла е използването на изворния материал от репертуара на самите изпълнители. 1953 година. Започва нова страница и в историята на врачанското симфонично творчество. В Враца се създава самостоятелна опера. Създадени са оперен хор от 60 души и оркестър от 40 души, а в балета участват около 20 момичета. Всички участници са любители, работници, учители, лекари, инженери, счетоводители, военнослужащи. Състав предхожда щатния симфоничен оркестър, Държавна филхармония и в наши дни Симфонията Враца. Госпожи и господа, моля за вашите аплодисменти за Симфонията Враца! С диригент маестро Георги Андреев. Директор и главен диригент на Национален ансамбъл за народни песни и танци Филип Кутев. А след малко ще ви помоля да аплодирате и солистите на ансамбъл Филип Кутев. Чака ви страхотно изживяване. Аплодирайте ги!
Детска градина Българче е със 75 годишен богат и разнообразен живот, преплитащ в съдържателен план традиции и модерност. Амбицията на екипа й да създават такава атмосфера в детската градина, че децата да копнеят за нея, да идват с нетърпение и радостно очакване, да са заобиколени от доброта и човеколюбие, да са емоционално удовлетворени от всеки час, прекаран в детската градина. През 2001 година Детска градина Българче е една от учредителите и активните участници в регионалната структура на ОМЕП – Organisation Mondiale pour l'Éducation Préscolaire – Световната организация за предучилищно образование. Международните конференции на организацията дадоха възможност за популяризиране на добрите постижения на децата и информиране за съвременните образователни тенденции в световен план. Детска градина Българче е партньор на Сдружение с нестопанска цел Дом на науката и техниката Враца и член на инициативния комитет, както и активен участник в благотворителната кампания Осиновете врачанско семейство. Друг аспект на тематичната работа на детската градина е екологично възпитание на децата и приобщаване на семействата към идеята за природосъобразен начин на живот с дейности по запознаване с природен парк Врачански Балкан и даденостите му, биоразнообразие, застрашени и изчезващи видове, местообитания на животни и птици на територията му, природни феномени, правила на поведение на територията му и така нататък. През 2001 година станахме съучредители и активни участници в Сдружение Приятели на природен парк Врачански Балкан. 5-6 годишните деца от детската градина са секция Планинарчета-другарчета и години наред се включват събитията по повод градските и национални чествания, на природозащитни дати, откриване на екомаршрути на територията на природен парк Врачански Балкан, почистване на местности и други. Тези дейности на Детска градина Българче провокират поканите за участие в 3 последователни българо-американски конференции, организирани от Сдружение Пенка Касабова и Елисавета Кларк, National Louis University Чикаго и посолството на САЩ в България с цел споделяне на добри практики, а именно разработка на тема «Правата на детето, интеркултурен диалог и образование», представена на първа българо-американска конференция, посветена на 100-годишния юбилей на Пенка Милева Касабова, октомври 2001 година, София. Разработка на тема «Запознаване на децата от предучилищна възраст с традиционната култура на българите по отношение на водата», представена на третата българо-американска конференция «Развитие и образование на децата в българската и американската детска градина през 21 век», Бургас, 2005 година. Разработката е депозирана в следните библиотеки: Народна библиотека Свети Кирил и Методий, София; Библиотека на National Louis University Чикаго, САЩ; Конгресна библиотека Вашингтон; Публична библиотека Ню Йорк; Национална библиотека Париж; Библиотека в Департамент за квалификация и усъвършенстване на учители, София. В резултат на споделянето на този наш опит, с подкрепата на доктор Кейт Зила от National Louis University Чикаго, САЩ, се осъществява дистанционен проект на тема «Можем да помогнем на земята» между децата от основна сграда на детската градина и базов клас на университета. През всичките тези години Сдружение Училищно настоятелство при целодневна детска градина Българче, Враца 1949, с председател доцент Йорданка Манкова, активно и градивно съдейства и участва в разнообразните дейности. През последните 3 десетилетия Детска градина Българче последователно поддържа интереса и работи тематично за проучване, опознаване и възстановяване на традиционната етнокултура на българите в аспекти празничен обреден календар, словесен и песенен фолклор от Врачанско,
символика на растенията в обредните практики, българска празнична трапеза, отношението на българите към природата в традиционната етнокултура и други. Los
Визията за развитие на целодневна детска градина номер 3 в следващите години е да се утвърди като образователна институция с европейско лице и значимост, разпознаваема в национален мащаб, отличаваща се с устойчиво и динамично развитие в името на изграждане на детската личност. На 1 април 2005 година първата дама на Република България, госпожа Зорка Първанова, дава името Българче на детската градина с пожелание да съхранява националните ценности и традиции, но с иновативно и модерно мислене и визия. През 2008 година, след оптимизация на училищната мрежа, целодневна детска градина квартал Бистрец и целодневна детска градина квартал Колата стават филиали на целодневна детска градина Българче. От 2009-2010 учебна година целодневна детска градина Българче полага акцент в усилията по изграждане на работещ модел за интеграция на деца от уязвими групи. Работи с родителите в квартал Колата и съседното село Нефела по осъществяване на следните цели. Пълен обхват на децата, подлежащи на задължително обучение. Набелязване мерки за задържане на децата в предучилищната институция. Създаване предпоставки за успешна интеграция. Съхраняване и развитие на културната идентичност. Превръщане на културното многообразие в източник и фактор за взаимно опознаване и духовно развитие на подрастващите и за създаване атмосфера на взаимно уважение, толерантност и разбирателство. Започва усилена работа за използване на възможностите от публично-проектното партньорство по програми, насочени към образователната интеграция на децата от уязвими групи. През 2010 и 2011 година се изпълнява пилотен проект «Растем заедно», финансиран от Ромски образователен фонд Будапеща. Бенефициент е училищно настоятелство при целодневна детска градина Българче, Враца, 1949. Проектните дейности са определени като една от 7-те най-добри на фонда и са включени в наръчника на Европейския съюз Ръководство за идентифициране на най-добри практики за интервенция с ромски семейства в образованието. 25 юли 2012 година. Практиката е представена на международна конференция в град София, организирана от Фондасион Секретариадо Житано и Ромски образователен фонд. През проекта «Растем заедно» са обхванати нови 55 деца от 2 населени места – квартал Колата и село Нефела. Инвестицията в инфраструктурата се оказва решаващ фактор за обхвата и включва саниране на сградата на филиал квартал Колата, доставка и монтаж на нова дограма, инсталиране на отоплителна система за осигуряване на топла вода и отопление на децата. Закупено е и оборудване за 2 детски групи в квартал Колата и бъдеща нова група за децата в село Нефела. Филиалът в квартал Колата не може да осигури места за всички новообхванати деца, затова през 2012 година Община Враца извършва ремонт на помещения в закритото вече училище в село Нефела с цел приспособяването им за детска градина. Така се създава нова детска група в село Нефела. През периода от 2011 година и до сега детска градина Българче продължава да участва с проектни предложения и изпълнява проекти по конкурсните процедури на Център за образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства към МОН, с които поддържа и надгражда устойчив образователен модел за приобщаващо образование, за което е визирана като една от успешните детски градини в страната. Със същия ентусиазъм продължава по пътя на проучване, възстановяване и популяризиране на традиционната българска култура и културата на Врачанския край. Двукратно печели финансирането и възможност да участва в националните фестивали по програма «Живо наследство» през 2010 и 2011 година на Фондация Работилница за граждански инициативи, финансирани от Фондация Америка за България. Проектът «Малки моми и пръстен топът» представя чрез перформанс 2 сходни обичая от Врачанско – прашленкю и пеене на пръстените на Едерлези.
Участниците са над 55 деца от основна сграда. Филиалите в квартал Бистрец и квартал Колата, самодеен състав при читалище Пробуда, квартал Бистрец, балет Магнифика с ръководител Ралица Тодорова. Проектът Стара игра нови лица, който представя местни културни традиции от света на детските игри и кукли, със свой принос в обогатяването и допълването на разказа за традиционната народна култура.
През 2003 година започнаха организирани занимания с децата по видове спорт в условията на детската градина. Първоначално стартираха заниманията с художествена гимнастика за момичетата от 4 до 6 години с треньор Анелия Ангелова. Малките граци спечелиха не една и две награди, а някои, като Тихомира Бонева, избраха художествената гимнастика за спортната си кариера. През 2004 година започнаха допълнителни занимания по таеквондо в условията на масова детска градина с треньор Ирина Цветкова, двукратен европейски и световен вице-шампион по таеквондо, втори дан от таеквондо клуб Кумрьонг. Повод за радост и гордост беше посещението през април 2008 година в детска градина Българче на вице-президента на Световната федерация по таеквондо Ким Унг Чол, който трогателно изрази поздравленията си и признание към малките спортисти и към институцията. Детска градина Българче започна системни занимания и сформира група по православно християнство за 5-6 годишни деца от началото на учебната 2018-2019 година с одобрението и благословията на врачански митрополит Григорий. Обучението на децата се провеждаше от отец Николай Петров, родител и приятел на детската градина, безвъзмездно. Цел на заниманията – събуждане на интереса у 5-6 годишните деца към християнската традиция и култура чрез обучение по православно християнство. Работата ни беше представена на организирания от Регионалното управление на образованието областен форум за добри практики, хуманизъм и вяра, за което получихме почетна грамота. Друг акцент на оказаната подкрепа за личностното развитие на децата в детска градина Българче е допълнителната подкрепа, която получават 15 деца. Ресурсният ни екип бе първият, назначен на щат към детската градина на територията на общината, състоящ се от ресурсен учител, психолог и логопед. Децата са разпределени в 5 групи на детската градина. През последните години се създадоха ресурсен кабинет, логопедичен кабинет и кабинет за психомоторно развитие за нуждите на общата и допълнителна подкрепа. Финансирането по проект «Подкрепа за приобщаващо образование» имаше решаващо значение за оборудването. Решителна помощ оказаха и родителите с доброволен труд и дарение на средства. Целенасочено се използваха и бюджетните средства за подкрепяща среда. Тенденцията за засилване на интереса на родителите към оказваната допълнителна подкрепа от детска градина Българче расте, което засилва отговорността и амбицията да оправдаем доверието. За нас бе и остава решаваща помощта на държавата с финансирането на приключилия проект, активно приобщаване в системата на предучилищното образование и предстоящия проект «Силен старт». Четвъртък вечер. Работният ден за повечето учители е приключил, но за 15 педагози от детска градина Българче предизвикателството за обмен на опит и споделено учене сега започва. Всеки месец в един четвъртък е срещата за изграждане на професионална учеща общност. Обученията се реализират от Сдружение Знание с финансовата подкрепа на Тръст за социална алтернатива. Защо? Защото вместо да работят в култура на изолация, която често присъства в детските градини и училищата, преподавателите имат възможност да се включат в придобиващата популярност по целия свят инициатива, която им позволява ежедневно да си сътрудничат и взаимно да се подкрепят в рамките на тяхната образователна институция. Малко са преподавателите в български детски градини, които имат възможност да наблюдават своите колеги по време на работа и дават ефективна обратна връзка. Тази ситуация се променя, тъй като все повече детски градини започват да изграждат професионални, учещи общности. Детска градина Българче вече може да се похвали с едногодишен опит в работата си по изграждане на общността и да продължи успешно напред.
Аплодисменти за солистите на Националния ансамбъл за народни песни и танци Филип Кучев. Аплодисменти за солистите на детска градина Българче. Аплодисменти за симфонията Враца. Диригент маестро Георги Андреев. Благодаря ви. Сега мисля, че е време да поканим виновника за тази вечер. Вашите аплодисменти за директора на детска градина Българче, госпожа Елика Доранкева. Дали са знаели, преди 75 години нашите предци, че това ще се случи днес? Пораснах последния час и половина с много любов. Не можеш да бъдеш обич, ако нямаш любов в сърцето си. Това правим през цялото време. И тъй като за да стане днешния празник не съм само аз виновна, виновни са първо нашите прекрасни деца, виновни са нашите приятели от емблематичния Филип Кутев, нашите приятели от симфонията Враца, които преди 30 години, когато започнах с вас, започнахме, нали така? Виновни са родителите, виновни са всички наши партньори през цялото време. За да стане този концерт и за да мога да направя тази ретроспекция, са виновни няколко врачански фамилии, които толкова самоотвержено, дори от чужбина, изпратиха албумите си, за да можем да възстановим история. Благодаря на семейство Рачински, които са тук. Благодаря на Рени Кралева, на госпожа Мишонова, че даде личния си албум. Благодаря на сина на госпожа Мичка Пълнова и така нататък. Благодаря на всички вас, мили мои, но най-много силно сега искам да ме подкрепите. Заедно с екипа на нашата детска градина, след педагогически съвет и решение, ще връчим 4 пакета за цялостен принос, с благодарност, с уважение и с почит на нашите наградени. И първата от тях е сред нас в залата. Госпожа Маргарита Мишонова, една от първите 4 детски учителки на детска градина Българче. Поклон да вземи на първите, а сега при мен ще дойде, която пристигна от София преди малко, Жени, заповядай, дъщерята на Даринка Костадинова. С почит, благодарност и признателност на госпожа Даринка Костадинова посмъртно, с много благодарност. Това знам, че няма да е последната, а поредната награда. Този пакет ще дойде да си го вземе господин Красимир Вълчев, който също е награден от екипа на детската градина за приноса му в десетилетията за развитието, а най-вече за целева субсидия, която спаси градината преди да приеме 42 наши партньори от 12 европейски страни. Господин Вълчев се извинява, че в момента изборите, знаете, са от вчера. Не може лично да дойде, но ви уверявам, че ще публикувам връчването на пакета. И така,
особено вълнение каня при мен на сцената Мария Сълва, дъщерята на Наташа Шаматова. Изключително съм горда, Мария, да ти кажа, че ако не беше твоята майка, този спектакъл, който гледахте, уважаеми гости, нямаше да бъде възможен. С много топлина и благодарност за целия принос. Тя е първа възпитаничка от първия випуск и през цялото време беше до нас. Светло удар! Моля при мен да дойде доцент Йорданка Манкова, председател на висше настоятелство при детска градина Българска, приятел, сътрудник, консултант през всичките 30 години последни в цялостната идея с тематичната работа по опознаване и възстановяване на българското фолклорно наследство от Врачанския край. Уважаеми дами и господа, преди да поканя бъдещето, видяхме миналото, видяхме какво сме постигнали, но най-важно е това, което следва, това, за което дадохме всички сили през цялото време, бъдещето на България, бъдещето на Враца. Нека заповяда бъдещето. Уважаеми деца, заповядайте. В днешния ден получихме поздравителен адрес от министра на образованието и науката, от областен управител госпожа Донкинска, от Център за образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства към МОН, от Тръст за социална алтернатива и от училища, детски градини и партньори на детската градина през всичките години. Благодарим ви! Благодарим ви! Нека заедно да продължаваме да работим за нашия град. Сградата, която чества своята 75 годишнина от миналото лято, има нов покрив, а в скоро време очакваме по спечеления проект към Американско посолство да започне основния ремонт на сградата и тя ще бъде пременена по повод годишнината си в съвсем нов, съвременен, хубав вид. Стихотворението на детска градина Българче с автор доцент Йорданка Манкова. Деца играят ръченица, припяват песен на хорце. Дори в днешните години сурвакът лазаруват те. Деца се китят с росни китки, върбови клончета петат, вечета слагат по главите на връдница, за да растат като върбите на високо и здрави, жилави да са, като върбови клончета, решили да изпреварят пролетта. И по Великден и Гергьовден рисуват пъстри яйчица, зелени клончета окичват вратите входни на дома. Деца на люлки, полюлелки и днес към слънцето летят, открили с обична измерна към своята родина път. Уверено вървят по него с поглед в хубост утопени, в сърце преплетени, скрепени и със сърца с любов споени. Те окриляват ме с надежда, извикват вяра в ден суров, че българското ще пребъде от нине и во веки веков.
Честити 75 години на първата детска градина във Враца, детска градина Българче. На Миновая и Благая лека! Уважаеми госпожи и господа, каним ви на 11 юни на 100 годишнината на детска градина Българче. Приятна вечер, благодаря ви, приятни здравия.